Ето го, докато си говорим с вас, обаче това е голямо. Тръгнахме направо, ма не успях. Па се каза, ема, тук две минути. Да, добре, мерси много. Чао, чао. Чао, ще се оправим. Доста хубаво изглежда. Бегало ни каза, много красив. Тонката хвана риба, аз съм още с дрона. Нещо добро, не знам. Нещо добро ли е? Да, да. Ама тук ще набива. Чакай, стой, стой, стой. Стой ти. Чове. Пърчи се. Не, не така, стой, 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 аз ще ти го хвана. Как да? Брат. Не мога да го дигна. Не, не дей. Не, не, ще чупиш я, ще чупиш. Нема бе тази въдица. Брат. Стой, стой. А? Батко, е баси буцата, братле. Първи каст. Чакай, че щупа дрон. Пускай. Пускай го на такова. Браво, бе, момче. Дърт пръч. Много як блатен костур, браво. Това е проклятието на дрона джията. Още съм с дрона. Тонката вади втора буца. Втори огромен пръч. Не е истина, хора, просто какво се случва. Супер. А, ти викаш да вада тора директно. Много са краси. Тък му си мисля да тръгна за штуци хора и града. Ако тръгнаха, пак едри костури. Аз ги лова с 0.40. Капризниц. Капризниц. Не видя как ми увърте фиша, брат. Остави го без глава. За първи път ми се случва. На Цецо май му се беше случило. Това беше епичен старт. Обикновено като тръгне така с добър старт, ама то вече ние направихме работата, докато дори вече да няма нищо. От тук на сетне код ще. Нали? Ето първи, аз помисля, че е штука, бе, човек. Яс. Още едно гуси. Пак на розето. Пускай го, пускай. Е, сега ще докарам тук. Мале, пърч до пърча, братко. Хора, наистина, просто аз докато си правя снимки на костура, Тони хвана още един. Ялен. Я дай да ги. Дай да ги штракосваме. Мост. Дабъл, дабъл, дабъл. Браво е машина. Костурляци. Опа, за тигана, идеално. Издребняват. Шамарче, точно спортен размер. Ти гледаш какво пише отдолу на корема ли. Колко грама и колко е дълг. Ау, кажи, че не съм 17. Го премерил. Айде, смалил съм ти го малко. Сега ще им сложа вибромасажора. Ти на фишовица ли си? На фишовицата и е голам. Оха, оха, оха. Аз сега обаче слагам въдица, дето не може да ги вади над папурите. Нещо костурско, брат, а не с този скаут. Ей, то го обиха. Оу, гледай какво става на вибратора. И направо, ел тук и гледай, оп, в кеп. Да, като им намалиш размера и направо си го взима. Кълве ли? Да. Батко! Кик-трик! Кик-трик! Изиграх го и тоя на кик-трик. Обаче тоя... Той обаче плува. Плува като не малка риба. Оу, хорц! Брат, благодаря ти, Рейнс. Оу, оу! Леле! Тоя буца, брат. Брат, тоя буца. Аз не мога го дигна с това, ще си го вкарам. Глека! Глей как ги вкарам в кепа, брат. Дирекшн. Леле, брат, буцанин ти казвам, бе, брат. Е, тука само си го слайдваш вътре в кепчето. Отстрани. Емирирам. Дабъл. На кик-трик и на фишката. С кик-трик. Това беше ню-ню. Ню-ню. Хора, не е истина, просто всяко мятане е калване. За сега ги ловиме на фиш, аз смених малко на фиш, сложих на рейн скик трик и почнаха... Ето го, докато си говорим с вас, обаче това е голямо. Докато си говорим с вас, обаче тук ще ми трябва малко асистенция. Човек,
Само докато цъках с камерата, братле, и само траснах два пъти. Гуси. Ако е риба. Не знам, защото се трябва да се дърпа. Гуси е. Гуси е, брат. Гуси е, обаче е влезнал във водораст. Да, аз с тая нямам много павър. Ох! Ти какъв дърт пърци, брат! То е най-големия. Хоп! Само го слайдвам в кепа и после си го взим. Но е много дърт. И е много пърч. Искаш ли Рейнс? Да. Благодаря ти, Рейнс. Ще ти дам един кик тригора. Слагай 2 грама глава от тия на яре и ги почвай. Е, това е май the biggest. Това е the biggest. Нали? Абсолютно. Като го погалиш по коремчето и дига перката. Готово. Помпай по. Коса, жиже, галиш го по коремчето и дига перката за снимка. Готов. Готов ли? Да. Супер. Батко. Красавец, красавец, уникален. Уникален. Yeah. Затегни малко. Или не е от не, затегането, не е, а? Не е добра идея. Не е от затегането. Не е голямо от бит. Ела тук и си го слайдни в кеп. Е, толкова е го слайдна в право хръсталака. Право хръсталака, подявайте. Голем ли е, брат? Да. Два са. А така, оп! И вече от тук натам е лесно. Чакай, аз направо няма да сменям. Дукът не ми скъса кик тричето и да го буташ и напред и назад. Когато си е токмак, човек. Да, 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 да. Yes, yes. Любимият ти кохер от Лоди. Добре. Да, бе, да, бе. Само ти ми подчертай това, дето... Метнах, ето вижте каква хванах. То даже се е проява куката с времето. Блесничка с рибенце. Тонката пак хвана костур. Но аз гледам да избягам този път от него, защото доста се подлъгвам и лова костури. Тръгнал съм за щука. Не те чувам! Каза, че е хванал пак голям. Не, не отивам. Не отивам. Прекъсвам костурския риболов, защото най-голямата е. Сигурен ли си? Але, не, базика се малко костурче. Не можеш да ме излъеш. Тък му ще я се върна. Отивам да търся щуки, хора. Взел съм само една блесна с мене. Да съм по-подвижен. Ще врътна гьола. От тук от там. Е, тук има едно петно, което искам да проверя. И после пак се връщам начална точка, но просто искам да хвана штука. За костурите видяхме гол след гол, няма такъв кеф, защото са големи батки и дърпат, не са някакви костури. Риболова на костури е като чопленето на семки, колкото повече хващаш, толкова повече ти се хваща. Е, тук нещо мръдна. А, тук има доста риби. Или са костури, или червеноперки, обаче е фул с риби, хора. Което значи, че штуката много лесно би хванала каквото и да било. Груба грешка, че не си взех другите примамки, защото тук закача. Това ще ти да видя какво случва от другата страна. Това е, че при костура може да ви кълъе гол след гол, като на барата гъсти пасажи е голям кеф. Ловихме ги на финишовици и на рейнс, на кик трика. На кик трика излезе всъщност най-големия. Той глътна в гърлото и не съм сигурен дали успя да оживее този костур. Ето тук е готино, сега ще се опитам да метна от тука. Но за щуката си трябва упорство мятане цял ден за един удар, а може и без удар. Ей! Тук имаше нещо голямо. Да, фул е с каракутки, хора, тук. Тук щеше да е топ да метна един dead float. Но мястото е уникално, много красиво. Е, там подгони нещо. По средата между уния храсти, но не мога да направя такъв кастинг точно до там. Трябва да си взема кутията с примамките и да пробвам и на жабки. Но тая част е много плитка и няма да стане с клатушката, която съм взел. Е, заради е това не трябва да носите никога само една примамка. Нещо го атакува, може да има и костурци тук с мирни очите. Още едно щуклет. 3 щуклета поредни, хора, хванах. Набарах ги тук в жегата на воблери. Първо тръгна на... Ей, лудо, лудо. Лудо и младо. Първо тръгнах на dead float-а. След това намалих размера, защото dead float-а им идва голям на тия бебешани. Чайте, че дори и тая малката може да ви направи голяма беля. Знаете, щуката си е щука. Мисля, играеш за един удар, ама като изпряска една после цяла година, я помниш, ако ти излезе един такъв крок. Много ли е голям?
Борбен или голям? И голям и борбен. Стой, стой, не, не дей, не дей, не дей. Ма не мога да го дигнеш и в кепа ли, бе? Да, защото е оттъгал е малко кепа. Дай ми само въкно долеко, да мога да го фана. Да, да, няма как да го дигнеш. Ти с 0.15 ли си с фос? С киктричето да, вътре. Да. Ин, ин. Майко, но това как е взел. А, май ти го откачих. Добре, бе. Извади ли го? Ей, ти го откачих. Браво, машино. Виж как ти го е пробал. Ох, майко. Ох, бит пърч. Е, сега пак тъкмо се развъртех за щука да си капотясам на спокойствие. Ти ми го фана това. Гледай, бе. Казвай монтажа. Тъмбур. Когато се опитвате да ловите щука с костураджия. Втори костур, аз още не съм си довършил проводката. Изчезвам надалеч. Оу, това прави рънове ли, бе, брат? А, не. Батко, как се оплаши. Това майко изступа ми сърцето. Нали? Да, викам. Изглеждаш това, ама... Той не е толкова голям, братле. Той моя така излезе. Стой, стой, стой. Сега ще ти помогна. Ма яко се наби. Яко се наби. Я го отпусни. Отпусни го да тръгне, бе. Да, да. Виждам го. Стой, стой. В смисъл, виждам го, виждам го. Виждам туфата, в която се е забил. Стой, Саша го. Саша му правя брънъчка на брънъчка на брънъч. Имаше една така песен. Помниш ли? Е, Саша, леко, бавно. Виждам как се къса, разбираш. В гърлото, братле. Не е нагълтал. Еми го е смлял. Добре, режем. Не, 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 ще стане. Имаше ли удар? И няколко каракули фанах, един костур. И а штука? И скъсам. Скъсам. Скъсти штуката? Да, ама аз се бех подготвил нито карбонов повод. А, те, тя може и малка да има да ти е скъсам. На каракуда? На каракуда? Ама трудно се фащат. Да. Нали? Той клена си е мъчен, особено, щом са добри и са едри. Пувката ти я потопи. Базиката, дали не е някой слънчак или си е каракуда? Каракуди са и такива дребни. Къде? Ей, верно ли дребни, бе? Те ми трябват за аквариума такива. Ти хванам една вещ. Нали? Да го налапа хубаво, защото е малко. Магарите, да. Не дърпаш така, като тръгне малко не, да поведе. Трябва хубаво да... Даже и тая, и тя тръгна на вторник. И тая ли? Тя трябва ще се залоста да дебна луна на вторник. Оп, и на мене ми чукна. Оп, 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 оп. Аз тая ще я резна, брат. Дабъл, дабъл! Дабъл каракуди. Ау, перфектния размер. Смърт. Взимаш ги, нали? Това за аквариума е топ. Как ги фана? По едно и също време. Това? Е, това много са е, красиви, човек. Тук си ги има директно. Има си. Супер, мерси. А ти на рибе? Да. Браво, бе. А дребни такива, бе. На плесните са по-добри. Два часа въртене без риба. И без виждане на штука, а тонката продължава да дразни с костури. Определено станаха доста по-дребни и доста по-капризни. Правихме системата от водни и павадок, което е ей това. Колко стаял? Уловце, 10 санта, уловото, след това метър и половина до 2 повод. И накрая пипиринг, защото на другите по-едри силикони спря и размера е този. Този даже, такъв даже не сте виждали до момента. Това даже ако оцелее до магазина ще е топ. Общо взето с намаляването на активност на рибите, намалявате размера на силикона, както и играта на самия силикон. Както виждате, нямат отзад така опашка тип кръче, която да вибрира. Просто има една цивка е така отзад да се мърда. Тя даже и не се и мърда. Просто вие трябва да го движите и силикона е точно като тип червейче, някакъв микроорганизъм, който почти не издава вибрации. Единствено от самите уребрения, които виждахте и на пипиринга. Това е общо взето тайната и това е логиката да тръгнете. Не, примерно ако ви е вървяло сутринта на фиш и сте данили големи костури, да мятате постоянно на фиш. Съответно, ще ловите до едно време, както ние ловихме, след това спряхме. След това метнахме кик трика, който пак е пасивен, но е по-голям, по-дебел силикон. Взимаха го зверски, пак ловихме големите костури. След като спряха вече и те, намалихме силиконите,
намалихме линията. Така и ми е любимото някой като каже, то като дава, дава на всичко. Абе, дава на всичко, ама ти затова си капо целогодишно, защото дава на всичко. Не дава на всичко. Както виждате, да, даваше сутринта на всичко, но риболова щеше да приключи. Но ако бяхме продължили на това, което ловихме сутринта, риболова щеше да е приключил. А дори сега, когато слънцето е горе, успяваме да хванеме риби с 2, 3, 4 на 5 якаст вече има риба, колкото и да са капризни. Та, всичко има от значение хора в риболова. Не е така, както някои от дървените философи си го мислят. С една блесна и ловиш всичко. Трябва да преценявате дебелината на линията, дебелината на влакното, големината на примамката, нейната активност, цветовете спрямо от деня, прямо осветителността на слънцето и прозрачността на водата. Всичките тези работи са фактори, които ако ги прецените и сметнете правилно, ще ви дадат добри резултати и ще хванете много повече риби от другите. Вече сме пред магазина. Штуката е напълно здрава. Сега остана само да я пуснем в аквариум. Половина сега ще я пуснем в аквариум и вече си имаме штука. Yes. Аха, мощно. Здрасти. Здраво, Ади! Ко правите? Ти бая се напекал. Йо, морски. Ко правите? Ко носите? Оставили са ти въдици много. Какво мога нас? А, ти си спазвава файлмани? Не, не, Аделин. А, как ме напръска? Какво може? Да, но... Не, тя е бебе, даже баса я... Баса я мери, не! Виж, че баса я прицелва, човек. Успяхме да пуснем костура жив, дано да оцелее обаче, дано да оцелее обаче. Вижте какво става се случва с каракудата, която плува неадекватно в аквариума. Това е Twitcher и ако видеото ви е харесало, не забравяйте да се абонирате на канала и да ударите един subscribe. Всичките такъми, които видяхте днес в клипа, може да ги видите на twitchfishing.com. Благодаря ви за подкрепата. Ай! Ако искате да направим вашия сет, може да го направите точно тук горе.